Здравейте! Понеже много хора в днешно време, не само в България, в целия свят, изпитват финансови проблеми, има един основен проблем, който им пречи с много финна настройка, много лекичка промяна в нашето поведение, в нашите действия, ние можем да живеем не живот на недоимък, а живот на излишество, на радост и на щастие. Каква е тази мъничка промяна? Поради тази причина, за да може да е по-разбираемо, решихме да направим един експеримент. И Илян се съгласи да ни помогне. Много ти благодаря, Илян. Какъв е експеримента? Понеже когато един човек изпадне в финансови проблеми, това е все едно да бъде жаден. Дали е така? Той започва да се чувства недобре. И по най-лесния начин, по който може да го демонстрираме, е когато един човек наистина е жаден. И помолих Илян, от колко часа не си пил вода? Вече 17 часа. Вече 17 часа той не е пил вода. Сега, ще го подсолим малко, за да може още повече да изпитва жаждата, защото когато човек има финансови проблеми, те нарастват в повечето случаи, което означава все едно един човек да е по-жаден. И след това, след като наистина стане много жаден, ще пробваме да отолим неговата жажда с зелева чорба. За тези от вас, които не знаят какво е зелевата чорба, тя е сок, който се прави, когато хората си осоляват зелето. Слага се много сол, зеле и вода. Започва да се преточва и в един момент нашия край даже му казва армея. Тя е соленичка, но е течност. Основната й съставка е вода. И ще пробваме, след като той наистина стане много жаден, да отдоли своята жажда с тази зелева чорба, да видим дали ще бъде възможно. И ти пий колкото искаш, не се притеснявай, защото много хора смятат, че количеството е важно. Ако по-голямо количество действия свършим или направим повече неща, нещата ще се оправят, той ще го демонстрира с повече количество зелева чорба, ако ти се пие. Добре. Ако пък се напиеш, като казвам да се напиеш, ако отолиш жаждата си с зелева чорба, спирай да пиеш. Добре, сега ще видим как ще протече нашия експеримент. Илян, можеш ли да споделиш с нас, успя ли да си отолиш жаждата с този литър и половина зелева чорба? Не, защо? Не успях. Можем ли да кажем, че дори състоянието ти е по-лошо, отколкото беше преди? Чувствително по-лошо. И сега, понеже все пак е важно да си жив, ние не искаме да те убиваме, ти си доброволец и нямаме медицинско лице, ако нещо ще станем, еди спи тази вода да видим. Има ли разлика между тази чаша вода и литър и половина зелева чорба? Тази чаша вода ми отоли жажда. Чувства се по-добре? Чувствам се по-добре, освежен.
Същото е с вашите лични финанси. Когато правите неправилните неща, няма значение колко голямо е количеството от лекарството, с което мислите, че нещата могат да се оправят. Положението ще става по-зле и по-зле. Обратно, само една чаша вода или само едни малки правилни действия могат тотално да променят вашето положение, вашето настояще и вашето бъдеще. Поради тази причина, спрете да правите нещата, които правите в момента. Ако искате да имате финансова свобода, ако искате правилно да управлявате своите финанси, ако искате да живеете живота, който някога сте мечтали, всичко това е възможно. Просто потърсете консултант на Together и заедно с него изработете вашия финансов план. Вземете вашата чаша вода, вашата свежа чаша вода в задоволяване на жаждата за вашите финанси.